Хубаво момичетата бях ужасно глад и донесте ми прости това една от тях. Не целуната остана в нощта така мечтана, не повярвах аз любен бях. Докато на ум избирах точния момент, не да можеше с поглед и любила ме, а момента просто мина и момичето истина, но разбрах едно, този ден. Винаги личи, когато жена иска да е нацелувана, и ако се бавиш да го направиш, ще съжаляваш след това. Целуни и деха изпри, усне Исуси и изгори, и ако си умен, бъди безумен, целувани не говори. Че любовта обича думите, но една целувка казва много повече. Не една, а 200 дневно е безвредно и е редно, лично провери, вярно е. Винаги речи, когато жена иска да е нацелувана, и ако се бавиш да го направиш, ще съжаляваш след това. Целуни и деха изпри, усне Исус и изгори, и ако си умен, бъди безумен,